Дейвид Айк. Голямата тайна на содата. Един от тези, които открито тръгнаха против системата, е италианецът Тулио Симончини. Той бе оплют от всички страни и хвърлен в затвора, защото успешно е лекувал хора в последния стадий на рака. Престъплението му се е състояло в това, че той е разбрал, че злокачествените образования са разраснала се гъба кандида. Гъбичките и особено кандида живеят за сметка на тялото на стопанина. На този организъм, както и на всеки друг паразит, за да се възпроизведе, му е нужен приемник. Продуктите от жизнеността на кандидата отслабват имунната система и водят до това човек да се чувства зле, както физически, така и психически. Тулио Симончини счита, че традиционното тълкуване на природата на рака е изцяло неправилно. Сам специалист в онкологията и метаболичните нарушения, той е тръгнал против интелектуалния конформизъм на традиционната медицина, против традиционните методи за лечение на глобалната епидемия на рака. Симончини решил да отхвърли всичко, което е знаел за онкологията и да започне собствено независимо изследване. Открил, че всички видове рак се проявяват еднакво, независимо от това в какъв орган или каква тъкан се е образувал туморът. Всички злокачествени новообразования са били с бял цвят. Той се замислил на какво прилича раковото образование. На гъбата кандида. Нима това, което традиционната медицина смята за неконтролируемо деление на клетките, е стартиран от организма процес за защита от кандидозата. Ако се изходи от това предположение, то развитието на болестта протича последния сценарий. Гъбичката кандида, обикновено контролирана от силния имунитет, започва да се размножава в отслабналия организъм и образува собствена колония. Когато някой орган се заразява с кандидоза, имунитетът се опитва да го защити от чужди завоеватели. Имунните клетки построяват защитна бариера, точно това традиционната медицина нарича рак. Счита се, че разпространението на метастази в организма е нахлуване на злокачествените клетки в органите и тъканите. Но Симончини твърди, че метастазите са предизвикани от това, че гъбичката кандида се разхожда в организма. Тези гъбички могат да бъдат унищожени само от нормално функциониращ имунитет. Имунната система е ключът към оздравяването. Имунитетът се подкопава с хранителните продукти, хранителните добавки, пестицидите и хербицидите, ваксините, електромагнитните и микровълнови технологии, фармацевтичните препарати, стресът от съвременния живот и така нататък. Децата до 2-годишната си възраст получават около 25 ваксини, а в това време имунитетът само се формира. Когато Симончини разбрал, че ракът има гъбична природа, започнал да търси ефективен фунгицид. Тогава му станало ясно, че противогъбичните препарати не работят. Кандида мутира бързо и дотолкова се приспособява към препарата, че дори започва да се храни с него. Оставало само старото, проверено, евтино и достъпно средство срещу гъбичките сода бикарбонат. Основна съставка на хранителната сода. Неизвестно защо гъбичките не могат да се адаптират към натриевия бикарбонат. Пациентите на Симончини пият разтвор на содата или натриевия бикарбонат се вкарва непосредствено в тумора с помощта на приспособление, наподобяващо ендоскоп. През 1983 г. Симончини лекувал италианец на име Генаро Сенгермано, на когото лекарите давали само няколко месеца живот вследствие рак на дробовете. След кратко време този човек се излекувал изцяло. Ракът изчезнал. Окрилен от успеха и с други пациенти, Симончини представил данни на Италианското министерство по здравеопазване с надеждата, че ще започнат клинични изследвания, за да се провери как работи метода му. Какво било удивлението му, когато Италианското медицинско общество не само не разгледало изследванията му, но и го лишил от медицинския му лиценз заради лекуване на пациенти с неодобрени лекарства. Мас-медиите започнаха кампания против Симончини с подигравки към него и изливане на помия към неговия метод. И по спешност този талантлив лекар влиза за 3 години в затвора, заради това, че е убивал пациентите си. Симончини е обграден от всички страни. Авторитетите в медицината заявяват, че методът му за лекуване на онкологичните заболявания чрез сода бикарбонат е налудничево и опасно. За щастие не им се отдава да изплашат Симончини. Той продължава работата си.
Сега за него може да се чуе благодарение на интернет. Този лекар твори чудеса и лекува дори най-изоставените случаи в онкологията чрез простичкия и евтин натриев бикарбонат. В някои случаи процедурите продължават с месеци, в други само за няколко дни. Често Симончини просто казва по телефона или чрез електронната поща какво да правят хората. Дори лично не присъства при лечението и въпреки това резултатът винаги е над очакванията. Раковите клетки имат уникален биомаркер ензимът CYP1B1. Ензимите са белтъци, които катализират химичните реакции. CYP1B1 променя химическата структура на веществата, наречени салвестрол, и които се съдържат в много плодове и зеленчуци. Химическата реакция превръща салвестрола в компонент, който убива раковите клетки. Ензимът CYP1B1 се изработва само в раковите клетки и реагира на салвестрола на плодовете и зеленчуците, като образува субстанция, убиваща само раковите клетки. Салвестролът е естествената защита, намираща се в плодовете и зеленчуците за борба с гъбичките. Колкото повече растението е нападнато от гъбично заболяване, толкова повече салвестрол съдържа то. Към такива плодове и зеленчуци се отнасят ягодата, боровинката черна и червена, малината, гроздето, черното и червено френско грозде, капината, ябълките, прасковите, зелените зеленчуци, артишока, червената и зелена чушка, авокадото, аспарагусът и пътладжаните. Но агро- и фармацевтичните компании знаят за това. И ето какво предприемат: произвеждат химически фунгициди, които убиват гъбичките и изпъват образуването на естествена защита в растенията като отговор на гъбичното заболяване. Салвестрол съдържат само плодовете, които не са химически обработени с фунгициди. Най-разпространените фунгициди блокират изработването на CYP1B1. Затова, ако се храните с химически обработени плодове и зеленчуци, не получавате очакваният оздравителен ефект. А гъбичките започват да се размножават в организма, когато в човека възниква окислителен стрес. Този стрес, за който говори Люк Монтание и който води до спин. Следователно всичко е в киселинно-алкалния баланс в организма. Ролята на содата и основата при защита здравето на хората и растенията. HTTP My Mail Ru Community сила в трезвости 1 B65 B2318 и 195689 HTM L 22 януари 2009 година. Къде може да се приложи содата? 1. Профилактика и лечение на рак. 2. Лечение на алкохолизъм. 3. Отвикване от цигарите. 4. Лечение на всички видове наркомания и токсикомания. 5. Изчистване от олово, кадмий, живак, талии, барии, бисмут и други тежки метали в организма. 6. Извеждане на радиоактивните изотопи от организма, профилактика на радиоактивното заразяване. 7. Извличане и разтваряне на вредните натрупвания в ставите, гръбначния стълб, камъни в жлъчката и бъбреците, т.е. лечение на радикулитите, остеохондрозата, полиартритите, подаграта, ревматизма, бъбречно-каменната болест, жлъчните камъни. Разтваряне камъчетата в черния дроб, жлъчните канали, стомаха и бъбреците. 8. Прочистване на организма за подсилване на вниманието, съсредоточеността, равновесието и растежа на неуравновесените деца. 9. Прочистване на организма от отрови, отработени при яд, злоба, ненавист, завист, съмнение, недоволства и други вредни чувства и мисли на човека. Съвременни изследвания. В организма на човека, животните и растенията ролята на содата е да неутрализира киселините, да повишава алкалните резерви на организма, да поддържа киселинно-алкалния баланс. За човека показателят за киселинност РН в кръвта трябва да е в рамките на 7,35-7,47. Ако е по-малък от 6,8, то настъпва смърт за организма. В днешно време повечето хора страдат от повишена киселинност в организма с РН по-ниско от 7,35. При РН по-малко от 7,25 трябва да се назначи алкализираща терапия, прием на сода от 5 до 40 г в денонощие. При натравяне с метанол, дозата за инжекция сода във вената достига 100 г. Причините за ацидозата се намират в храната, водата, въздуха, лекарствата и пестицидите. Голямото самоотравяне на хората с психически отрови става чрез страха, безпокойството,
раздразнението, недоволството, зависта, злобата, ненависта, които сега са много засилени благодарение на нарастващите вълни космически огън. При загубата на психическа енергия, бъбреците не могат да удържат високата концентрация на содата в кръвта, която се губи заедно с урината. Това е другата причина за ацидозата. Загубата на психическа енергия води до загубата на основи. За коригиране на ацидозата се назначават 3-5 га сода в денонощие. Содата унищожава ацидозата, повишава алкалните резерви на организма, раздвижва киселинно-алкалния баланс към алкалната му страна. В алкалния организъм се активизира водата, т.е. разпадането и на иони Н+, ион за сметка на аминните основи, аминокиселините, белтъците, ферментите, нуклеотидите на РНК и ДНК. В активираната вода, наситена с огнената енергия на организма, се подобряват всички биохимични процеси, ускорява се синтезът на белтък, по-бързо се обезвреждат отровите, по-активно работят ферментите и аминните витамини, по-добре действат аминните лекарства, които са с огнена природа, и биологически активните вещества. За преработване на храната здравият организъм изработва силно алкални преработващи сокове. Храносмилането в 12 пръстника става в алкална среда под въздействието на сокове панкреатичен, жлъчка, сок от брутенеровата жлеза и сок от лигавицата на 12 пръстника. Всички сокове имат висока алкалност. Панкреатичният сок има РН между 7,9 и 9,0. Ферментите на този сок действат само в алкална среда. Жлъчката като норма има алкална реакция РН 7,50-8,50. Секретът на дебелото черво има силно алкална среда РН 8,990. При силна ацидоза жлъчката става кисела РН 6,669 вместо нормалната РН 7,585. Това влошава храносмилането, което води до отравяне на организма с несмляните продукти, образуването на камъни в жлъчката, жлъчния мехур, червата и бъбреците. В киселата среда спокойно си живеят глистите, опистархоза, остриците, аскаридите, тениите. В алкалната среда те загиват. В киселинния организъм слюнката е кисела РН 5767, което води до бавното рушене емайла на зъбите. В алкалният организъм и слюнката е алкална РН 7279 и зъбите не се рушат. За лечението на кариес трябва да се приема 2 пъти на ден сода. Содата неутрализира излишната киселина, повишава алкалните резерви на организма, прави урината алкална, което облегчава работата на бъбреците, запазва глутаминовата аминокиселина, предотвратява отлагането на камъни в бъбреците. Забележителното свойство на содата е това, че нейният излишък лесно се отвежда от бъбреците, като дава алкално свойство на урината. Но тялото трябва дълго да се приучва към нея, тъй като алкализирането на организма води до извеждане на голямо количество отрови, натрупали се в организма през многото години киселинен живот. В алкална среда с активираната вода многократно нараства биохимическата активност на аминните витамини В1, В4, В5 или РР, В6, В12. Витамините с огнена природа могат да се проявят изцяло само в алкална среда. В киселинната среда на отровения организъм дори най-добрите растителни витамини не могат да проявят най-добрите си качества. Мускус и горещо мляко със сода е добро предпазващо средство. Колкото хладното мляко не се съединява с тъканите, толкова пък горещото със сода прониква в центровете. Затова, за подобряване всмукването на содата от червата, тя се приема с горещо мляко. В червата содата реагира на аминокиселините на млякото, като образува алкални натриеви соли на аминокиселината, които по-лесно, отколкото содата, се всмукват в кръвта и повишават алкалните резерви на организма. Големите дози сода с вода не се всмукват и предизвикват разстройство, затова се ползва като слабително. За борба с каридите и остриците се приема аминната основа пипаразин, допълнени с клизми със сода. Содата се приема при натравяне с метанол, етилов спирт, формалдехид, малатион, трихлорфон, бял фосфор, фосфороводород, флуор, йод, живак и олово. Разтворът на содата, натриев хидроксид и амоняк се приемат за унищожаване на бойните отровни вещества. За отвикване от цигарите и сплакване на устата с гъст разтвор сода или омазване на устната кухина с смесена с слюнка сода, содата се слага на езика, разтваря се в слюнката и предизвиква отвращение към цигарите при пушене.
Дозите са малки, за да не се нарушава храносмилането. Живата етика за содата. В учението за живата етика, записано от Елена Рьорих, нееднократно се говори за нуждата от прием на сода, за благотворното й влияние върху човешкия организъм. В писмо от 1 януари 1935 г. Рьорих пише: въобще владиката настоятелно ни съветва да се научим да приемаме 2 пъти на ден сода. Това е изумително предпазно средство от много тежки заболявания, в частност и от рак. На 4 януари 1935 приемам я ежедневно, понякога при силно напрежение до 8 пъти на ден по кафяна лъжичка. При това просто я изсипвам върху езика си и пия вода. Също действа забележително добре при всички простуди и напрежение на центровете, горещо, но не прекипяло мляко със сода. Добре е и на децата да се дава сода в горещо мляко. 18 юли 1935 после ви съветвам ежедневно да приемате по 2 пъти на ден сода бикарбонат. При болки под лъжичката приема на сода е незаменимо. Изобщо, содата е най-благодетелното средство. Тя предпазва от всевъзможни заболявания, започвайки от рака, но трябва да се научите да я приемате ежедневно без пропуски. Също при болки и парене в гърлото горещото мляко е незаменимо, но не прекипяло, а също и със сода. Обичайната пропорция е кафена лъжичка на чаша. Съветвайте всички за содата. Също следете жлъчката да не се обременява и червата да са чисти. Великият учител съветва ежедневно да се приема по 2 пъти сода от всички. Правилно е, като не забравяте значението на содата. Не без причина я наричат пепел от божествения огън. Тя е от тези широко приложими лекарства, които са изпратени за полза на цялото човечество. Трябва да се помни за содата не само при болест, но и при благополучие. Като връзка с огнените действия, тя е щит срещу тъмнината и разрушението. Трябва да приучвате тялото си към нея дълго. Всеки ден трябва да я приемате с вода или мляко и при приема трябва да я направлявате към нервните центрове. Така постепенно имунитетът може да се възстанови. За отслабване на диабета се приема сода. Млякото със сода винаги е добро. Явленията на преизпълване с психическа енергия предизвикват много симптоми, както в крайниците, така и в гърлото и стомаха. Содата е полезна за освобождаване от депресията, също и горещото мляко. При раздразнение и вълнение ви съветвам мляко във всякакъв вид, като противоотрова. Содата укрепва действието на млякото. При вълнение, преди всичко, недохранване и валериан и разбира се мляко със сода. Содата е полезна и смисълът ти е толкова близък до огъня. Содовите полета са наричани пепелта на Великия пожар. Така в древността хората са познавали особеностите на содата. Повърхността на земята е покрита със сода за широка употреба. Запекът се лекува по различни начини, но се пропуска най-простия и естествен, а именно простата хранителна сода с горещо мляко. В този случай действа металът натрий. Содата е дадена за широка употреба на хората. Но те не знаят за това и често приемат вредни и разрушаващи лекарства. За обичайното прочистване на червата може да се добави редовен прием на питейна сода, която има способността да неутрализира много отрови. На 1 юни 1936 г. Елена Рьорих пише: но содата получи повсеместно признание и сега по нея много са увлечени в Америка, където тя се приема едва ли не против всички болести. Указанията са за прием 2 пъти на ден, също като при валериана, без да се пропуска ден. Содата предпазва от много заболявания, включително и рак. Това е изумително предпазно средство против много болести, в частност и рак. Чувала съм за случаи на излекуване на дългогодишен открит рак чрез посипването му с сода. Когато си спомним, че содата е главната съставка на кръвта ни, то ще ни е лесно да разберем благотворното й действие. При огнени явления содата е незаменима. За дозите на приемане Елена Рьорих пише: ако все още не сте приемали сода, то започнете с малки дози по половин кафена лъжичка 2 пъти на ден. Постепенно дозата може да се увеличи. Лично аз приемам дневно по 2-3 пълни кафени лъжички.
При болки в слънчевия сплит и тежест в стомаха приемам много повече. Но винаги трябва да се започне от малки дози. Започва се с малки дози 1,4 чайна лъжичка, с постепенно увеличаване на дозата до 1/2 чайна лъжичка. Содата може да се разтвори в 1 чаша гореща преварена вода или да се приема в сух вид и изпита задължително с гореща вода или мляко. Приема се от 2 до 3 пъти на ден.